Това не го правите вкъщи. Иначе какво ядем? Каквото има. Конско телеш, рис, картофи. В случая като активираме по-малко бе мускулатура, активираме повече влакна в самия мускул, което води до производство на по-голямо механично напрежение, което е основен стимул за картофи. Аз искам да умирам, приятна тренировка си му. Здравейте и добре дошли в поредния влог. Днес ще ви взема на една разходка с мене. Ще идеме към Флайс малко по-късно да направим една тренировка за крака, зависимост от това какво се разберем с котството, който и него ще видите след малко. Междувременно ще проведем няколко тренировки по електромускулна стимулация. Имам честта днеска да изпържа задника на Иванина, което ще бъде изключително забавно нещо. Готова ли си? Давай. Още малко надолу. Сега имаше малко промяна в плана, че трябваше да докарваме едни неща от кафето. Сега сме пред Милениума. Стигнахме до залата. Сега ще направим една тренировка за крака, по идея на котството. Да. Какво ще правим? Първо правим 5 минути обща загрявка, после малко обща мобилност, после ще направим една специфична загрявка за упражненията, които ще правим хакен клик и романска тяга. Обаче ти спомена, че те боли кръста, така че ако те боли кръста на тягата, ще го заменим с нещо друго. Винаги е добре да се почва с някаква форма на такова нещо като кардио, по-лекичко, по-умерено, или колело, или пътека. Който път му е кеф по принцип. Има много хора, които загряват с стретчинг упражнения. Според мен стретчинг е приложение, трябва да се използва обаче да е след тренировка. При тренировка трябва да са динамични движения, защото стретчинга води до отваряне на едни ионни канали вътре в мускулите и натрупва тия калциеви иони, за които сте сигурен постоянно, които води до натрупване на както централна умора в нервната система, така и на периферна умора в мускулите. И това ще ни попречи на добро представяне по време на тренировка. За да имаме резултати, трябва да се представяме добре на тренировка. Така че стретчинга след тренировка. Преди тренировка някаква аеробна активност за вдигане на пулса и телесна температура, после малко обща загрявка на ставите и се зачукваме. И това го държим около 3 до 5 минути. Да, то даже ние вече тук направихме 5 минути, вече мога да се знам. А загряваме ставите. Бейсик загрявка, кръгови движения в глезените, едната, другата посока, флексия, екстензия в коленете, после малката за бедрената става. Това също нещо с другия крак. Две са най-важните неща, които трябва да направим по време на загрявка. Номер 1. Да покажем на мозъка, на нервната система какъв ще е обема на движение. И номер 2, че тежестите ще стават все по-тежки и по-тежки. Който следва Чарлз Полякман, знае за какво говоря. Тук ще използваме един ластик. Няма да го използваме, защото сме комплексари, просто кривата на съпротивление на машината е различна от тази на бедрения мускул. В случая, като използвам ластик, успявам да уеднаквя кривата на съпротивление на машината с несиметричната способност на четириглавия бедрен мускул да генерира въртяща сила при различни ставни ъгли. И сега да го обясним на български. Ако няма ластик, в най-долната позиция, когато сме клекнали долу, машината е най-тежка, обаче там краката са ни най-слаби и натоварването върху ставите е най-голямо. От половината нагоре, когато няма ластик, машината отхлабва, изведнъж става по-лека, а бедрата тогава стават най-силни и нямаме адекватно натоварване. Обаче като сложим ластика, това нещо се обръща. Най-долу, когато сме в дупката и е най-тежко, ластика е най-опънат, следователно и ни помага и натоварването върху ставите по-малко. От половината нагоре, когато ластика вече е оплави, товарили сме повече тежести, реално бедрения мускул работи повече. Какво са, боси ли ще тренираме? Ами аз обичам да клякам по чорапи. Много по-стабилен се чувствам така, имам по-добра връзка с, бих казал, земята, ама тук не съм на земя. Този хакен клек е много хубав, обаче има един голям кусур. Има едни стопери тук, които намалят обема на движение. Има някакви хора, които съм виждал работят тук с йога блокчета на раменете слагат. В загрявката е хубаво повторенията да са ниски, между 1 и 4, за да може да не измаряме мускулатурата, но да вработваме нервната система. Перфектната загрявка би било 4, 2, 1, почивка, работна серия. В случая на първата направих 4, тук ще направя 2, като е много важно да на загряващите и вработващи серии да се работи с темпото и техниката, с които ще работим на работното. Контролирано надолу. Няма да помагаше. Долу докато стана тогава. Аре бе, стягай се. Давай, 5 трябва да направиш. Поне слагам пръста отдолу. Рязко нагоре. Раз. Добре. 2. Дай, момче. 3. 4. Айде, едно сме. Дай. Рязко. Яда. Колкото по-напредна остава един трениращ, толкова повече му се увеличава капацитета да вдига, но се намаля капацитета да го прави за продължителен период от време. В случая аз направих една серия с 6 ваешки, обаче на втората абсурда мога да ги преместя. Нещо като топ серия и беков серия. То нещо ми направо се топ серия и беков серия. Ако стане, стане. Ако не стане, ще стане. Имах един треньор на времето и като му казахме: тренер, много ми е тежко, много съм изморен. Няма проблем, не ми пречи, продължай.
Едно. Две. Три. Дай. Аз ще да умирам, приятна тренировка си му. Работим на супер серии, не защото има нещо магическо в тях, просто и двамата сме заети и за съжаление времето свободно за нас е все по-малко и по-малко. И благодаря на супер сериите може да свършим повече работа за по-малък период от време. И общо взето това е, няма нищо магическо в тях. Същата схема. 4 повторения, хубаво темпо. Като цяло, за загряващите серии, колко на брой ще се зависи от много неща. Това ще е работната тежест на първо място, как се чувстваш в самия ден. Сега тук на тези тежести правим две. Като правите румънска тяга, не бъдете комплексарчета и да правите до коленете, за да слагате много тежко. Пускайте додолу, защото задните бедра са най-активни в разтегнатата позиция. Тоест при тях пълния обем на движение ще доведе до допълнителен стимул за хипертрофия. Айде, котото ми превърна работните кила в загряващи. Те са ти леки, какво се правиш на интереса? Без проблем ще дръпнеш 140, ама без проблем. Ти винаги се скатаваш. И какво викаш ядете в меден рудник? Кото има батко, ляп, салам, сирени, всичко. Не беше гон. Какво ям най-често? Конско телешко, рис картофи, яйца от време на време, зеленчуци, малко плодове, нищо кой знае какво. Старая се да ям цели непреработени храни, гледам да спя, що горе добре. Ще я мъчим ли? Ти ще я мъчиш, брат, не аз. Айде, да видим. О, май родих. Сега много хора по принцип имат против ползването на фитили, включително и аз. Но в случая едно от хубавите неща на фитилите е, че когато гониш такива бройки, обикновено за да може от 4 до 6 бройки да ти е отказ, това значи, че трябва да дигнеш наистина доста сериозни за теб килограми. На упражнения като румънска тяга е добре да се внимава. В случая тия фитили не ги слагам, защото не мога, защото хвата ми е прекалено слаб да държа тия кила. Фитилите ги слагам, за да мога да не се фокусирам толкова върху държането на тежестта, колкото върху правилната позиция на кръста, така че да не докарам някоя правда. Бърти. Контролирай ги, не ги блъскай долу. Идеално. Давай. Имаш още две моти. Добре, сега е ред на дядо Кот. Сега минаваме на предно бедро. Yes. Ще го направим едностранно. Тук правим две серии, 6-8 на крак, малко почивка, 23 секунди да вземем въздух, 6-8 на другия крак, също нещо, 23 секунди почивка, задно бедро, единия крак, другия крак. Прасец няма правим, защото няма смисъл. Айде да почваме. Сега ако мерим кръвното, сигурно на 180. На 300. Толкова на 300 трябва да съм умрял. Някой като видиш как бах чикиджийската тренировка правят тези двамата. По две упражнения на мускулна група. Да, ако някой мисли, че тренировката е чикиджийска, нека заповяда да я пробва. Ако я издържи, ще му дам бале. Аз после ще правя другия крак, не мога си. Усещам как после ще се ходи за дюнери. Майко... Това беше. В крайна сметка се чупихме зъбите. Стана хубава тренировка. Упражнения по две серии, тежичко, пълно достатъчно. Разбира се, ако тренираш по-високо частотно. Аз тренирам горна-долна част и правя по-малко обем в деня, по-често седмицата. Трябва индивидуално пак. Има разлика от серия до серия. И зависимост от интензитет. Което много хора между другото си мислят, че интензивност значи това да тренираш бързо. Интензитет реално значи тежестта, с която тренираш, а не скоростта, с която тренираш. Не точно тежестта. Усилието, което полагаш по-скоро. Да, което е пряко свързано с тежестта. Обикновено.
Може да имаш много интензивна серия с малко бройки, с малко тежести и много бройки. Интензивност е равносилно на усилие. Високоинтензивна тренировка означава тренировка с високо усилие. Независимо от какво ще е породено усилието. Много бройки, малко тежести, много тежести, малко бройки, изометрия, плеометрия и така нататък. Вече е зависимост какво целим да постигнем с тренировката. Що подбрахме упражненията, които подбрахме? Започваме с хакен клек, многоставно движение, което тренира триглавия бедрен мускул и по-точно три от неговите глави: вастус медиалис, вастус латералис и вастус интермедиус. Тяхната функция е да разгъват коляното, след което минахме на бедрена екстензия, където натоварваме ректус феморис или още правия бедрен мускул, който е биартикулярен, т.е. той пресича както коляното, така и тазобедрената става. Има две функции. Едната е да разгъва коляното, а другата е да сгъва таза. А по време на бедрената екстензия имаме точно това нещо: сгъване на таза и разгъване на коляното. Именно нещо нарича антагонистично инхибиране. Правия бедрен мускул или ректус феморис страда точно от това антагонистично инхибиране и не може да се активира и натовари достатъчно при клекове и лек преси. Затова е хубаво да се вкара една бедрена екстензия. При нея също натоварят и вастус медиалис, латералис и интермедиус, защото те също участват при разгъването на коляното. За задните бедра направихме румънска тяга. При нея имаме разгъване на таза или още екстензия, в която участват 3 от 4 глави на задното бедро: семимембраносуса, семитендиносуса и дългата глава на бицепс феморис. После направихме едно сгъване легнал, на което даваме приоритет малко повече на късата глава на бицепс феморис, която пресича само коляното. Плюс, че товарим и другите 3, които преди малко изброих, защото те също са биартикулярни, пресичат коляното и таза. Няма смисъл да изпадаме в повече подробности. Хубаво да си разнообразявате тренировките, важно да тренирате правилно, трябва да тренирате тежко и дано сме ви били полезни, дано ви е харесало. Това ми е третото видео, в което участвам. Нещо много ме е срам, дано да не си е личало и не знам какво да кажа. Екстра. Мерси, ще се видим следващия път. Чао!